Здравейте хора, днеска с братовчетка ми ще играем в футбол. И това е първото видео в канала ми. Канала се казва така, нали, Петя Рачева и Котъмде, защото това е канала на баба ми, не е моя канал. Ще имаме едно предизвикателство, като вкарам 5 гола с тази топка. Първо, две съде. Първото предизвикателство е, аз ще бъда стоко на братовчетка ми с тази топка. И ето е нейната врата и ето е моята. След това си разменяме. Аз съм с топката, тя ще е с магарето. И ще сменяме вратите. Нека започва. Хора, забравих да кажа, на 5 гола е предизвикателството и сменяме вратите. 3, 2, 1. Хайде, брат. Go! Само да кажа, аз не тренирам футбол. Don't hate me in the comment. For the comment. Махни се, бе. Щит. Не вкара гол. И да усиля. Тъй хора, тук сме, 1-1 сме. 2-1. 1-1 сме. Добре, айде. Добре, хора, 2-1 сме. Що? О, майка! Вкарах стола в матрицата. Замок, чаталка. Хлъзнах се. Тъй хора, сега. Няма гол, Знам. Ако направи. Добре, само че дава.